така. Твоята любима? Моята любима бира, какво става? Не е много добре. Не е много добре. Първо така, мене беше за тебе прекрасно. Добре. Аз съм дете на порока. 3-4 цигара на ден е допустимата мярка, по-близо да се справя с нея. 3-4 цигари. Като мене, като го пия, аз мога спокойно да си пиеш фирс колко. Спокойно мога да си пия? Да, разбира се, добре ми действа, пиеш. Добре. Така. Доволен? Доволен съм. Какво правиш в момента? В момента ще вкарам положителна енергия в цигарите, но мисля, че ли действа добре. Така ли ще направиш? Така правя с лекарства, с препарати. Така, цигарата в лявата ръка, сядаш пробвам. Не искам да обидя религията, аз уважавам религията, също съм християнин и българин, но ще кажа едно нещо. Да. Какво те питала тази жена, дали може да се светена вода да пръска? Там нещо обекта и не върви, там пръсът, трябва да мрада. Може ли да вземем от църква, така и светена вода, да пръска? Каза, госпожа, няма смисъл, аз ще ви направя. Защо кажа? Защото, госпожа, има едно положение, ще кажа на съпоставка. Свещеника се отнася към висшите сили да ви свети водата, нали? Зависи той как се отнася. Да, обаче свещеника няма моя талант. Значи аз те осветявам водата, също ползвам мощните висши сили за да зарежда. Какво казваш? Плюс моя талант. Молитви ли казваш или мантри нещо? Специални кодове си имам. Откъде ги знаеш тия кодове? Просто така ми идват. А ти ги чуваш ги, може би? Някакви така ми идват идеи, просто в момента никога не може да бъде точно как се получава. Но става просто, че аз като вкарам енергията в водата, ставам много по-силно от светената вода. Защото свещеника е връзка между космоса и водата. Аз също съм там връзка, само че аз имам природният талант да вкарам още повече мощна енергия, да се увеличи това нещо. Те и кажа, ще направим, дай правим много хората имат заведения, работи, зареждам като тубички с вода и си пръскат пред заведенията, това убива още очи. Това е мощен заряд, който вкарам в водата. Поставят водата там, с лявата ръка 30 секунди действат и водата първо е действала 1 метър от пейката в шишето, после действа до средата на улицата. Един мощен заряд, който им противодейства на лошите очи. Това е идеята на това. Каква ти е твоята препоръка за хората? Какво да им кажеш да се предпазват от някакви негативни влияния, нещо? Би ли им препоръчал? Препоръката на хората е колкото може да отбягват от раздразнение, от създаване, конфликти, омрази с хората и така нататък, защото лошо за хората. Малко, дано не засегне някой неволно, но нашите хора недостатъчно се уважават и им на българите малко им липсва това нещо, което аз също не одобрявам и съм казал много приятели. Правите така да уважавате хората, да я уважават. Това да своя човешкия живот е много кратък и един миг. Трябва хората да се обичат, да се уважават, да се трябва да не си правят лоши работи, защото като е лошо в комшията, става лошо и в тебе. Това е моята препоръка в хората. И още нещо. Това го правим повече, не толкова за реклама. Нека да знаят хората, че от моите 1324 покойни, които съм числил в пермета, умножете ги по 3. Колко хора ще да умрат по тези семейства? Хората просто не знаят. Искам да запознаем хората с това, че покойниците горят страшно. Значи, ако питате една гадателка, ще ви кажа, магията е страшно нещо. Аз ще ви кажа съвсем точно. Най-страшният заряд за живота и здравето на хората е заряда, който е покойник. На второ място са колите с големи заряда и на трето място са магиите. Магиите не са чак толкова. Страшно е, като покойника има някакъв такъв заряд. Това е много страшно. Той взима след себе си 3 човека може да вземе. Безусловно 3 човека от рода до 4-то поколение изпира. Сега има разлика между определените индивиди. Едни хора са по-податливи към този вид енергия. Други са по-леко против. Здравостоманна има. Да. При мен един младеж, мога да го кажа, си за чуя случай, няма да кажа. Да, казва, няма проблем. Идва и да ме казва, бе, не съм добре, аз съм от 30 години, краката му тичат кръвно, не знам кой съм. Давай моят мече, и бе тук снимки,
на умрели, на къщата да му прави снимки, донеси, чиста го, пак се натовари, идва съпругата му с него. И каза, байбаре, аз съм по-стабила. Мисля, че работа бърза помощ, не съм осъл. Мъжът вика малко така по-слаб чист. Моя баща, моя баща каза, умря в нашия апартамент. Така ли? Дайте снимка на баща. Слага му зависта. Изчита баща и чиста той. Значи, виж, той почти към тези заряди. Това мина 33 дни и той каза, байбаре, аз съм в рай много живот. Няма ли каца, няма билки, няма нищо кръвно. Обаче на 33 дни ми се обади, че живане не съм държа на много. Какво прави? И взима снимки на дядо си, снимате на къща, но аз тук всичко проверявам, няма заряд. И му казвам, слушай, младиче, някакъв хората не знаят какво да правят. Иска да ми кажеш последните 3 дни къде си бил. Популярно бях, байбаре. Кой живее това? Майка ми и баща ми. Мъртви, баба, дядо, войчо. Само покойниците от права линия ли са опасни? Живи тия хора се дошли. Някога се случва майка да придава голям заряд на дъщеря си същата сила. Аз тя да издире какво. Кажете ви, какво искате да питате? Слушам. Един път като се изчисти и после налага ли се втори път пак? Един път като се изчисти, втори път налага ли се да се чисти? Покойника, щом го оставя пермета, никога повече правил съм много проби, след това носим се внуки. Няма самият човек, както случая разказваш, самият човек 2 пъти се е налагал. Това е друго място. Това е друго място. Ти не са да играва, да. Значи веднъж изчистим повече край, не натваря семейство. Покойника един път се изчисти пермета, изчиства той, живе, който страда, изчиства гроба на покойника, повече не се прави. Повече той не натваря семейство. Ние говорим за вид магия или заряд автомобил, това са отделни неща. Това са отделни неща. Но покойника въпрос се решава на по... от всеки починал роднина. Трябва ли се притесняваме от всеки починал роднина? Не. Просто като казвам хората, вие донесете всички снимки. Той не може да идва някой да носят 20 покойника, в никой няма заряд. Значи не всеки умрял човек носи такъв заряд. Разбира се, не. Виждам Норвегия, когато Норвегия стана много богата страна. Да. Това находище е в Англия, в Североизточна Англия. Да. Това е... Какво е това сега, което виждаме? Синият цвят е природният газ, находище, нали, ориентировъчно глубината им, а черното е нефт. Значи черното е нефт, а синьото е природен газ. Да. Това е на България карта.